само след тия от орида яйца. Не можеш да спираш от време на време. Да. Това е пушалка. Да. Предполагам, че всеки ще го знае. Ще го опишем в ключето. Преглед на кошерите започва винаги от най-предния, най-първия кошер, понеже след като си го отворил, вече си го раздразнил и за да не си на пътя на ядосаните пчели, след това отиваш на по-дразен кошер. Да. Или на съседен. Да. Така. Това булш трябва да го сложиш обаче. Да го сложа. И това да ти отпред да мога. Е така си вкараш ръцете.